Здравейте, скъпи! Отново сме заедно за малко време. Би желал да говорим днес за целта на Бог с църквата. Вярвам, че мнозина от вас ходят на църква, мнозина от вас си имат църква, отиват, посещават, мнозина от вас са се включили в живота на църквата, мнозина от вас изпълняват Божията цел за това, че сме в църква. Може би Бог точно тогава изявява по най-добрия начин единството на Неговите хора, единството на Неговите деца, които живеят в Неговото семейство. А църквата я виждам като семейство. Но и още една цел кривам, която е малко позабравена, и аз търся съмисленици, да може да се молим върху тая цел. Целта на Бог често пъти е поставена в църквата, защото църквата е централното нещо, централната цел, която Той гони още от нейното основание. И преди нейното основание Той говореше за нея. За това събрание на светиите, в които ще са готови да изпълняват това, което центъра Христос в църквата им нарежда и казва. Бих прочел целта на Бог в Римляно 8. То казва: и ако сме чада, то сме наследници. Наследници на Бога, наследници с Исус Христос. Ако страдаме с Него, да се прославяме заедно с Него. Тук говоря за една последна цел. Ако страдаме, не само да останем в страданието, но като излезем от страданието, какво следва за нас? А това фактически е финала, който Господ гони с тая цел. А това е да се прославяме заедно с Него. Значи славата Божия трябва да слиза, както слизаше в Стария Завет, върху шатрите на Израел, докато пътуваха в пустинята. Те трябваше всеки ден да виждат тая слава в облака, всеки ден, всяка вечер да виждат тая слава в огнения стълб, който се издигаше от шатъра за срещане. Има разлика, разбира се, от славата, която представя Стария Завет, от славата, която представя Нови Завет. Но би желал да прочета още нещо, пак от Римляно 8, но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога, които са призвани според Неговото намерение. Защото които предозна, тях предопредели да бъдат съобразно с образа на Сина му, да бъдат той първороден между много братя, които предопредели, тях и призва, които призва, тях и оправда. И накрая последната заветната цел, която Той гони чрез църквата е, които оправда, тях и прослави. Що е необходимо? Славата Божия да се явява в църквата, както беше в старозаветното време, само че по малко по-различен начин. Защо е необходимо? За да може Неговите хора да поемат от Неговата слава и с това Той прослави и издига църквата си. Да казваше: аз ще съградя моята църква. Друг не може да я съгражда. Той я съгражда. И портите на ада няма да я надере. Къде издига? На високо място. Над кое? Над властта на дявола, над властта на портите на ада. Там, къде се събират шефовите на ада и вземат решение как да нападат църквата, как да я подронят авторитета и как да я съборят, как да я тъпчат, как да нахара хората да се подиграват с нея, да я хулят. Действително, църквата минава през всичко. Минава, но края на кръщата Бог казва и обещава своята цел, последна цел. Това ще бъде, тази цел ще бъде прослава на църквата, да издигне на висок пиедестал над властта на дявола. Фактически в духовния свят тя има власт. Духовния свят, тя трябва да е над всяка сила на врага. И когато Исус раздаваше власт на учениците си, на апостолите, как власт над цялата сила на врага. Нито по-малко, нито повече. Над цялата сила на врага. Това е намерението на Бог. И тая цел Той гони
с твоята църква, в която ти посещаваш, моята църква, в която аз посещавам, църквата, в която ти работиш, църквата, в която аз работя. Крайната цел на Бога е да изяви славата си. Исус в 17 глава, още в първите стихове говори нещо много значително, което можем да го вържем заедно с нашите разсъждения и това, което четем в момента. Явно апостол Павел продължава това, което взема от Исус. 17 глава, първите 20 стиха. Той се моли за нещо. За какво? Само едно нещо не иска. Всичко друго, като че ли остави тук на земята. За ползване. Ама само едно нещо иска за себе си. И това е славата, която има преди създаването на света, преди да влезе в страданието. Той виждаше славата, която предстоеше да има. Значи, страданията се заслужават. Изпитите, през които минаваме, те се заслужават. Защото Бог гони чрез тях цел. И това казваше Исус. Славата, която аз имах преди създанието на света, върни ме. Това ли беше егоистичното средство, с което Исус искаше да се снабди? Това ли беше всичко? Знаете защо? Защото 22 стих на същата глава, 17 глава от Евангелието от Йоан, той казва: славата, която ти ми даваш, аз се давам на тях. И последното нещо, което Бог не можеше да му откаже, той пак го подари. Пак го хариза на църквата, на вярващите. Славата, която аз се давам на тях. Целта каква беше? Целта на даването на Неговата слава да бъдат едно. Ние не можем да влезем едно по физическо обстоятелство. Не можем да влезем в едно. Единствено Неговата слава работи за това. И още други неща има, които работят за Неговата слава, освен Неговата слава. Тъй мирът между нас. Святия Дух го използва и Той го дава, за да може да постигнем също единство. За какво му трябва това единство? Да може единна църква да издигне, да й даде славата, която Той има. Това се полага в нашето събрание. Трябва да идва славата Божия. Трябва да се разпростира. Трябва да го усеща всеки един. Дори не оповярва те, с които за първи път са дошли. Трябва да не могат да устоят пред Божията слава, освен да падат по лицата си и да се покаяват. Това значи Божията слава да идва в дадена църква. Ние имаме право на това. И аз зато ви казах в началото, търся самишленици, да се молим Божията слава да се върне в църквите ни в България. Да се върне. Сега я няма. Наблюдавам по църквите и на голямите ни събиране в Колодрома, помня преди няколко години. Говорят изтъкнати големи служители, нищо не стана. Нищо не се случи. Божията слава не беше отказана. И аз вярвам, че ако започнем в цялата страна да се молим обединено с една молитва, с един вик, с един глас, с една дума пред Бога, върни славата, която загубихме. Славата, която се оттегли от България. Има причини, поради които се оттегли, но не ми се робя в тях. Въпросът е как отново да се възвърне Божията слава между нас. Църквата си е църква, хората са си хора, вярващите са си вярващи, но започнете да наблюдавате промяната вътре в църковните самишленици, които отиват и се събират на едно място. Колко хора се остават с характер, колко хора се остават с предубежденията, които носят отвън, колко хора не могат да почувстват, че Бог е там, че има за какво да се покаят, има за какво да се разкаят, има за какво да кажат: Боже, промени това в мене, промени това. Хора идват променени, оплакват се, не могат да оставят този порок, не могат да се откъснат от тази зависимост, не могат това да направят, не могат това не ви ли измъчва? Когато отивате на църква и се връщате, и пак отивате, се връщате, същите хора в същото състояние продължават да пристигат на опашката там, на редицата пред това етамвона за молитва. И ние същите хора идват си, ние същите проблеми, не са мръднали от проблемите. Проблемите не са мръднали от тях. Кое е това? Кое е това? Страшно. Страшно. Защо?
Защото апостол Павел се е постарал да го запише къде е причината. Защо хората изживяват едни и същи проблеми, един и същи тормоз в живота си. Аз спомням една жена по време на съжалението беше засегната много силно от Святия Дух. И казваше, аз не мога с друг да споделя. Не идвам да ти кажа какво преживявам аз. 21 година от как съм повярвал. 21 година моят ум е непрекъснато атакуван с хули, подигравки, цинизъм и също Бог. А това в църква. И накрая казвам, не беше срам да идвам на църква. Проблема си влизам, проблема си излизам. И не смея да кажа на никого, да не ме изпадят от църква. Защото аз не заслужавам въобще да отивам там. Тогава, знаете ли, поехме специално за нея 7-дневен пост. Обявихме в цялата църква. Всеки ден от поста, 7 дена, ние вечер отивахме и по 2-3 часа се молихме заедно с нея. Добре, че мъже и ни не изгони. Приема. На 7-ми ден излизаме и следващия ден, след 7-ми ден беше неделя. В неделята тя пристигна неузнаваема. Неузнаваема. Името й беше Радка и радостта беше изписана на лицето и на сърцето и на живота ти. Тя беше свободна. Ако Божията слава идва, тя прави нещо, тя работи нещо. Какво? Особено прави. Да го прочетем. Господ е Духът, с главна буква. Тук говоря за Святия Дух. И където е Господният Дух, там е свобода. А ние всички, които с непокрито лице отразяваме Господната слава, като огледало, преобразявайки се в същия образ, както от слава до слава, както и от Духа Господ. Църквата е обречена на това, на Божията слава, да се явява. Но вижте, промяната, ние се преобразяваме как? Като гледаме Господната слава, като в огледало. Това е разликата в Стария и Новия Завет. В Стария Завет човека, който имаше най-голяма близост при Бога, Бог не позволи да види лицето. Никога не се е родил по-голям пророк от него. Говореше уста с него. Но, как говореше? Прочетете го отново. 40 дена, когато беше там, на планината на Синай. Какво беше неговото състояние на тялото му? Някой ще се сетили. Състоянието на неговото тяло беше паднал по очи. Не му беше дадено да види лицето на Бог. В Нови Завет какво казва Исус? Който е видял мене, видял и Отца. Привилегията на Нови Завет е страхотна. Пиедесталът, който Бог посочва на църквата, е най-високият пиедестал, който човечеството може да преживее. Това е църквата. Защото тя вижда Неговата слава. Тя вижда Неговото лице. Който е видял мен. Видял е и Отца. Но без да видим Божията слава, без Божията слава да идва в църквата, хората ще си влизат така и ще се излизат, както са си влезли, така ще се излизат. Нищо няма да помръдне в тях. Нищо няма да помръдне. Аз спомням, когато Божията слава слезе в Кърджали в църквата, аз нямаше смисъл да говоря за промяна. Защото промяната беше фактическа. Явно. Много проповедници не могат да изкарат хората да свидетелстват навън. Говорят за благовестие, говорят за това, чикат ги, блъскат ги. След една изява на Божията слава вътре в църквата, хората хукнаха да благовестват. Аз не можех да ги спра. МВР не можеше да ги спре. Те свидетелстваха, говориха навсякъде. Една жена беше арестувана в момента, когато свидетелства. Що говориш за това, Исус? Не знаеш ли, че е забранено да се говори за Исус? Тук на пазара развързали сте коланите си. Говорите наляво и надясно. Кой ви разреши това? Така,
Аз получих изцеление. От кой се? Диабет? Добре. Иди в МВР, в поликлиниката, дай кръв и донеси резултата в МВР. Отива резултата, чиста кръв, няма да. И тогава подеха вече да ни гонят. А то е редно. Дойде ли славата Божия, дявола почва да ръжи. Не е съгласен с това. Слава на Бога. Аз вярвам, че твоята църква, в която ходиш или която управляваш, която ръководиш, има нужда да види Божията слава. Не проповедническата слава. Не славата на пророка, не славата на еди кой си, на другия, трети, четвърти. Славата на Исус трябва да се види. А тая слава ни е обещана. Тая слава. Исус е завещан на църквата. Може да я ползваме, може и да не я ползваме. Нас зависи като църква. Нас зависи като проповедници, като пастори, като учители. Спомням се за това желание, което дойде в едно наше съжаление. Бяхме 3-4 души, които започнахме да се молим. И Божията сила започна да действа върху нас, да ни учи как да се молим, да ни учи какво да се молим, какво да казваме. На Бог в една такова присъствие на Бог. Ние влязахме вече в присъствието му. И един ден в мен идва това желание. Аз вярвам, че това не е от мен. Това е от този, който ни изпълваше и присъстваше в този момент. Там. И някой ме попита. И аз разбрах кой е. Искаш ли да видиш Божията слава? И аз казах, кой се отказва от това? Кой се отказва от това? А най-голямото нещо, което Стария Завет поиска Моисей, беше това. Дай да видя славата ти. И очаквах, замълчавайки, да видим какво ще стане по-нататък. Аз знаех, че молитвата ми е чудо. Защото подбудата и изречението не беше моя. Знаем. Това беше Свети Дух. Искам да видя славата ти. Тогава, в един момент аз усетих как Свети Дух дойде и казах, да вървим заедно. И ме заведе къде? Свети Дух къде води хората? Кръст. Там. Там е нашето примирие, изключването на мирен договор с Бог. Там е нашата прошка, там е нашето спасение. Там е нашето отхвърляне от гърба ни, от греховете ни, от живота ни, от сърцето ни, от душата ни, от телото ни. Там падат целият греховен багаж. Прекрасно. Наблюдавайки Исус, страданията му, аз не можах нищо друго да направя, освен да се захлупя и да рева. И повтарях само едно и също изречение. Ти заради мен. Ти вместо мен. Не можех да го поема. Не можех да го побера. Такава голяма жертва усетих на Бог, на Исус Христос. Задъхвайки се, аз само това повтарях. Само това повтарях. По едно време дойде Святи Дух. Отново ми казва, всеки, когато дойде тук, това прави. И ти правиш същото. Стани да продължим. Продължихме. Направихме няколко крачки от кръста. И тогава ми казва, обърни се назад. Обърни се назад и видях другата част, другата страна на кръста. И тогава ме попита, за кого е тая част? Пълната част е негова, ама тая празната част за кого? И тогава казва, ако дадеш ръцете си на разпятие заедно с Исус, краката си, телото си, живота си, заедно с Исус, тогава ще видиш славата. Има условия. Но, когато предадем живота си напълно, като предадем и себе си, тялото си на разпятие, душата си на разпятие, тогава можем да видим славата на Бог. Страданията, през които минаваме, са възможност на дявола да ни плаши. Че някъде по пътя, търсейки Божията слава, искайки Божията слава, страданията ще бъдат толкова огнени, че ще ни изгорят, ще ни унищожат.
нищо общо с това. Златото не го е страх от огън. Среброто не го е страх от огън. Като минава през огъня, там става пречистването, за да може златото да се добие своя истински блясък. Чистото злато. Така, страдание със страдание, като се мина, това е цял живот. Това е цял живот. Но страданията не уморяват вярата. Те я правят по-достъпна за Бог, за да я управлява и да работи с нея. Славата на Бог. Да гоним тая цел, скъпи. Като църкви, да гоним тая цел. От кога ти не се явява? От кога не сме виждали църквата, не е виждала лицето ти? До кога? До кога? До кога? Направи нещо. Направи нещо за моята църква. Направи нещо за моето ходене в тази църква. Да видим твоята слава. Да видим промената в много хора. Иначе никога няма да я видим. Ние свикваме с непроменените хора и непроменените хора влияят върху нас в църквата, вместо ние да влияем върху тях. Славата Божия. Необходима да изискаме. Един ден тя ще дойде. Спомням се за Пенсакола. Около 3 години пастор е превеждал молитвени събрания. За съжаление, няма. Накрая призова един проповедник, евангелизатор, да работи в църквата му. И един ден евангелизатора казал: от днес започва съжалението в църквата. Пастор е стоял настрани така на един стол, слушал и казал: това съм го слушал толкова пъти от днес и никога не идва това днес. Обаче след малко започва вятър в църквата. Панталоните му почва да се развяват, да треперят. Той усетил, че нещо става. Съжалението в Пенсакола започва. Много хора получиха съжаление, отивайки там. И излизайки от там, те носеха съжалението със себе си. И млади хора с микробус отиват, но понеже няма места, няма къде да седнат да слушат, вън на монитори, там, къде да слушат. Не били никак доволни от цялата служба. И казали: напразно се дига такъв голям шум по света, че съжаление Пенсакола. Качили са на микробусчето и се връщат обратно. И както пътуват, микробуса почва да се дига нагоре, във въздух. Те изпадат в паника. Какво става с микробуса? Започват да се покаяват, да викат към Бога и в микробуса получават прощение на греховете си и изпълване със Святия Дух. И микробуса леко каца в една царевица на един фермер. Фермерът тича, бяга да види какво става тук събитие. Обажда се на полицията, пристигат полицаите. Когато отварят вратата, полицаите на микробуса, те всички говорят на езици вътре в микробуса. Това прескача и върху полицаите и те получават кръщение. Святото фермера също. Славата Божия се носи, защото всеки един от нас е храм на живия Бог. И получили тая слава, ние разнасяме навсякъде, където Бог би ни изпратил и би употребил, за да могат и други да се докоснат до Неговата слава. Благославяме мои съмишленици. Продължаваме да се молим целенасочено. Върни ни славата, която църквата изкупи. Върни ни отново. Ние искаме, желаем. Купнеем се нея. Бог ще чуе. Бог е видял състоянието. Бог вижда състоянието на църква. Време да върне славата си в църквата. Събитията да стават там, чудесата да стават там, кръщението в Святия Дух да стават, новорожденията да стават там, покаянията да стават там. Това гнездо на Бог, където Той няма да се двуми да изпраща нови свидетелства за Неговата слава. Благославям Ви.